Какво казваш, когато нещо е много фенси? Буржуазно. Има такава къща. Хаус Гучи. Ама само името. Гучи. Да. Давай следващото. Одежда. Какво казваш, Един когато, от бисерите на Средкова. когато градският транспорт е... Интелигентен трамвай. Какво става, когато клекнеш и си дигнеш ръката нагоре и си покажеш газа? Град. Не. Когато... Когато мислиш, че нещо е супер натурално. ми слипам порово. Абнормално. Какво казваш на братлето, когато искаш да го сексуали хараснеш? Ой, люблю. Дали е написано така? Добре. Когато направиш нещо много засрамващо, какво Хами постоянно казва? И го прошепваш. Сам го маутваш. Да. Какво казва Саша, когато я буливаме и иска да спрем? Трябва с точния тон ни е интересно. Да.